Да видим краля дали ще отвори портите на своите кралски градини. Едва ли, но все пак ще пробваме. От тази част вече това е напълно нормалната ежедневна градска среда в близост до кралските градини в Наполи, като отсреща е градът. Така, извъртаме постепенно и сред целия този многообразен хаос срещу нас пък е кралският дворец Кастел Нуово. Целият си блясък и красота. Замъкът, въпреки отпред туристическите автобуси, коли, хора, които напомнят за нашата епоха, нашето съвремие, все пак чарът на замъка си остава. Ето виждате, огромен е замъка. И ето от другата страна кралските градини.